Здравейте хора, отново с мен, Godman, много ясно. И с ProPlace. И днес ще бъдем Second Challenge с това приложение, което е на английски. Едно че е на английски. И... Пата исламска държава, така България е едно пение, ти е пелец. Така, и започваме. Имаме, значи, 7 рунда за двама човека. Да. И да започваме. Първи кой ще е? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ти си пръв. Така, сега. Окей. Аз съм пръв. Така. Какво трябва да направиш? И след тук ще ми пише. И... Sing a little song about your right neighbor. Значи трябва да изпея някаква песен на моя съсед. Айде. Чакайте хора. Това отго... Чакай, Фил. Фу. Така... То текло, бе. Фейл, бе. В смисъл? Фейл стана, хора. Фейл явно ще го почне на ново предизвикателството, така че... Какво? Почваш ти първи, така. Така. И трябва за... За какво? Трябва да кажеш, да познаеш човек от Eiffel Tower. Което? Ефектър. Other challenge. Successful. Какво? Така, почваме на ново. 3, 2, 1. Бъгна се нещо, хора. Не. Какво бе? Опитам се. Аз не. Това беше предизвикателството. Значи. Аз какво трябва да направя? Трябва да направиш шега, която не е хубава. Добре. Така, Макс е толкова грозна, че отива да напика и всички да забелязват. Алелуя! Ти си. Какво трябва да направиш? Трябва да задам въпроси, които за любовта. Там. Ти обичаш ли ме? Не. А обичаш ли Ромео? Не. Аз какво трябва да направя сега? Сега е ред на него. Аха. Той сега трябва да изпее на Джастин Бибър някоя песен. Добре. Sorry! Sorry! Айде, sorry! Така, давам ти 4 точки. Избърка веднъж. Добре. I love English. I don't love Japanese. Ама какво ти беше предизвикателството, ти не го казваш? Предизвикателството, хора, сега ще ви кажа какво беше. Да кажа кой език ми харесва и кой не ми харесва. Добре. И... Трябва да ми докосне, така да ми направиш косата. Съвсем. А кога е алелуя? Try to be... трябва да си затворя очите. За 7 секунди. 2, 3, 4, 5, 6, 7, айде. Аз какво трябва? И... Дали харесваш NASCAR? Какво? Казваш на английски дали харесваш NASCAR. Yes. Трябваше да кажеш yes, I like. No. Yes, просто. 4 точки. Добре. My room is very big. With only orange carpet with... Да, Даме то. Защото трябваше да го кажеш на български. Аз какво трябва да правя сега? За 21 минути. трябва да докоснеш нещо за червено. За 65. Ето, тада! Да ти е луко. Имам късмет. Минават таксита, бац. Не знам дали ще се скажа. Какво направиш? Танцувай! Ти не му играе.
10. Алелуя! Алелуя! Да, ти си. Какво? Да изброеш колко човека има в твоята стая. Да им кажеш имената. Цялото семейство. Ема, в моята стая е Николай Станислав. Добре, ще ти го завярвам, ама за това. И победителя е той. Yes. И може би ще да започнем още на игра. Ай, още не съм до мен. Кой е прав сега? Да, Сега да имитираш 5 животни. Кака! Три избори. Значи трябва омаг. Покажи. I don't like banana. Аз какво направя? Трябва да избориш цялото семейство. Кои са хомосексуалисти? Ай. Ай. Той е хомосексуалист. Ай. Не, там не съм аз. То не може никой. Трябва да такова. Кога? Въздушна китара. Ой, помни бе. Аз, например, ако ти си го направил, аз трябва да ти го снимах. Ако аз не го направя. Това не го можем хора, така че Какво е това? да отворим Google. Да, няма телефон, няма такова. Алелуя! Учи, менина там! Алелуя! Яш ми хуя! И така хората беше всичко този клип. Слави печели играта. И да, трябва И да... сега трябва да ти след на един шамак, защото си го пишеш. Така, дами за готови ли сте? Лекичка. Добре, де? И това беше всичко този клип. И чао! Да. Айде,